Politics is a big whore. Anything that is characteristic for whores goes for politics as well. И каква комисионна ще вземеш от руснаците? Immorality. Selling out to the rich and powerful. Господин министър, трябва да внимавате с тия хора, не е шега работа. Почетната част е в заговор. Тя ще арестува княза по моя заповед. Ако Исус беше държал йода под око, нямаше да го разпнат. Половината пари са от мен, другата половина от теб. Не, аз нямам толкова пари. Ще вземеш от тия, дето са ти платили руснаците. Едно княжество струва повече от една дадена дума. I told you. Politics is a whore.